Добре дошли на интересната тема за егрегорите, за мисията в живота ни. Поздравявам всички, които делят от свободното си време, за да разберат повече. Не случайно има технически проблеми, защото егрегорите, миналия път споменах, когато разговаряхме за тях, че те са съзнание, те са разум. Те ще направят всичко възможно, за да ни задържат в дадена система, за да може единственото, което искат да направят, е да вземат енергията или да разполагат с нашето време, което всъщност е енергия. Започвам така, защото днес ще научим и малко повече за това как да излезнем от егрегорите, тези, които не са подходящи за нас, за отвреждащите нам егрегори, и да знаем как да влизаме на малко по-така разширено в какво се случва, да разберем повече за това, когато влизаме в дадена система, как да реагираме, какво трябва да направим първоначално. Добра вечер на всички. Егрегорите са системи, те са енергоинформационни системи, енергийни, явно е, че работят с енергия, които се създават от хора, хората ги създаваме и вкарваме в тях мисловен процес, нашата психична енергия. Тоест, съберат ли се двама човека или един човек, който вкара в някаква мисъл, в това да концентрация, енергия, сила, в последователност от действие да ги подреди нещата, за да задейства схемата и веригата и енергията на егрегора, той се появява. Този егрегор, ако намери съмишленици, което най-често се случва, за да просъществува, други съмишленици, те допълнително вкарват от тази енергия и той започва да расте, да расте, да расте, и тогава егрегора, неговата игра, неговия смисъл е това просто да вземе времето на другите хора. Затова ние трябва много внимателно да избираме какво и кое от времето си даваме и на каква система. Разбира се, има такива егрегори, които са ползотворни за нас, с които ние израстваме, защото учебният егрегор, да кажем егрегора на всички, които се учат хора, се поддържа от нас човеците, и наистина тези, които искат да постигнат резултати напред с учебна дейност, те поддържат системата. Примерно нашата учебна система в България си има наш егрегор учебен, който в момента се клати, защото идват нови енергии, които не харесват стария егрегор, не харесват старата енергия, и тя трябва да се промени. Тук интересното за егрегорите още, че ако един човек е създал даден егрегор, той отдавна може да не е жив и този егрегор да продължава да съществува, защото други хора поемат тази енергия, завихрят я, вътре създават енергийни полета и потенциали, и тя всъщност, реално погледнато, се поддържа, това енергоинформационно поле се поддържа от енергията на всички, които вкарат мисловния процес вътре. Затова е много важно да разберем, когато влизаме в дадени системи, дали може ние да платиме, с каква цена, на каква цена и как, като влезнем вътре в тези системи, може да платиме нашето пребиваване. Защото ние, влизайки в тези системи, ние искаме да се възползваме, т.е. искаме някакво нещо, което да е полезно за нас. И тогава обаче, знаете, че безплатен обяд няма. Винаги насреща има нещо, което се нарича обмяна на енергия в енергийния свят, е така. И след това, ако не може да си го платиме, системата така или иначе ни взима тази енергия. Затова трябва да бъдем изключително внимателни. Затова нашето внимание трябва да е изключително насочено към това какво правиме, къде влизаме, какво взимаме като енергия, като енергийна структура. Давам ви веднага един пример. Ако свалиме, да кажем, някаква безплатна книжка от някой сайт, ако свалиме някакво безплатно приложение, знаете, че на енергийно ниво ние това нещо трябва да го обърнем в енергия или да си го платиме. Най-малкото, ако
захранваме този егрегор и влизаме, нали, ние трябва да дадем нашата обратна връзка. В този случай, ако книжката е безплатна, да кажем, от автора, който е направил, тогава означава, че трябва да дадем отзив. Най-малкото, което може да направим, е да дадем отзив за това, че тази книжка ни е по някакъв начин помогнала, така ние плащаме. На енергийно ниво ние даваме вниманието си, енергията и така си го плащаме, само с тази книжка. Чета пак въпроса, срещам хора, които не са намерили мисията си. Кои егрегори пречат на откриването на мисията? Сега, за да може да разберем първо какво е мисията ни, как може лесно да разберем, да достигнем до мисията, ние по пътя ще разберем кои са системите, които ни пречат да открием мисията си. Ето това нещо се нарича пирамидата на Робърт Дилц, която не изглежда точно по този начин, но аз ще ви я разкажа на бързичко, за да може да разберете как се случват нещата. Обкръжението е най-отдолу на пирамидата, което е всичко, което всъщност което ние имаме. За да може да променим обкръжението, ние трябва да играем с нашето поведение, което е какво правиме в нашия живот. А за да направим промяна в нашето поведение, всъщност ние дигаме нагоре в навиците и уменията и нашите способности, които отговарят на въпроса какво избирам да правя в този случай. И когато разбереме, че това нещо се ръководи от този плюс и минус, който съм написал, който са нашите вдъхновяващи и ограничаващи вярвания, всъщност това отговаря на въпроса в какво вярвам. След това, вярванията пък ни зависят от каква роля избираме в живота и това е какъв съм аз, въпросът какъв съм аз. И най-отгоре вече е тази наша мисия в живота, което странно отговаря и на мъжа, на мъжката и на мъжа и на жената в нас, което е защо живея. Отговаря на въпроса защо живея. Сега тук е много важно да разбереме на въпроса твоя, Ани, кои егрегори пречат за откриването на мисията ни. Това означава, че навсякъде тук си представете по нивата, имаме някакви пречки, които реално погледнато ни пречат, за да може ние да разбереме каква е нашата мисия в живота. Ако се позамислиме, ще обърна камерата, мисля, че за момента разбрахте за пирамидата. Ако се позамислим за това, за нашето обкръжение, ние тогава може лесно да разбереме кои са в това какво имаме, кое е нещото, което ни пречи. Даже го давам като една задачка за качка в момента да си напишете и да помислите върху нашето обкръжение. Кое е нещото, което ни пречи? Кое е нещото, което ни помага? Кои са егрегорите, които ни помагат и кои са егрегорите, които ни пречат? В нашето ежедневие, в мисията в живота си. Ако не ни харесва мисията в живота, ако не ни харесва нещо, което се случва в този свят, в нашия свят, това означава, че ние не сме на правилната мисия, което означава, че душата ѝ е трудно да събира енергия и в тази връзка няма да може да проектирам, да ни проектира нас в бъдещето. И затова помислете, кои са тези системи, които ни пречат в мисленето, в което се намирате и кои са системите, които ни помагат. На един лист може да си ги запишете, мислейки си върху тези, които ни ограничават по някакъв начин. След това се прехвърлете в следващото ниво, което е нашето поведение,
помислете в нашето поведение, което не харесваме и кое нещо ни пречи, за да може да променим това, което сме. Ако намерите нещо в поведението, което не ви харесва, напишете си го. Помислете в каква система участвате, която променя вашето поведение, така че да не реагирате в живота под начина, по който ви харесва, защото това нещо автоматично влияе върху вашето окружение. В мисията на живота ни, докато стигнем до мисията на живота по тази пирамида, която видяхте, ние имаме непрекъснато борба. Т.е. стигнем ли там до плюса минуса в ограничащите и вдъхновяващите вярвания, в какво вярваме всъщност, там е нашата игра. Там е най-често проблемът, с който ние се пречкваме, така се каже, за да може да разбереме повече за нашата мисия. Да разбереме всъщност дали сме на правилната мисия. И там, точно в тези системи, ние без да искаме къде от нашите родители, къде от приятели, къде от обществото, от социума, в който живееме, той ни, реално погледнато, насочва ние да тръгнем по даден път. И ние може да вървим по правилен или по неправилен път за нас, за да може да си постигнем мисията. Понякога сме заблудени. Понякога някой ни казва, вървете в тази посока. И точно тук е смисъла на егрегора, да направят така, че да те направят зависим от ситуацията и да ти вземат времето. Егрегор иска да ти вземе времето. Това е. Защо? Защото времето е енергия. И той ще направи всичко възможно, примерно ако се намираш в дадена работа, искаш да я напуснеш, обаче нещо все се случва, не можеш. Това е тази сила на егрегора, този разум, тази система, която те държи непрекъснато да си в това да си плащаш с енергия и с време. Тоест, той иска да те вземе цялото твое внимание. И много често сме в капан, много често и душата, неравно погледнато, излиза от тялото, защото ти не си на пътя си, на мисията си, защото си в плен на дадена система. Аз ги наричам енергоинформационни системи, които ти си в плен. Помислете в тези неща, окръжение, поведение, навици, умения, вдъхновяващи, ограничаващи вярвания, ролята ни в живота и мисията в живота, за да я отключиме. Това са начините, които ни пречат всъщност да направим връзката от първото стъпало на пирамидата, за да отидем до горното ниво. Всъщност там да разберем мисията в живота. Кои егрегори пречат? Аз бих ги казал тези, които са негативни за човека, или които пречат. Ние накрая ще ви дам едно изречение, подобно като миналия път, но по-различно, защото е във връзка с тази вибрация, която се намираме днес. Изречение вибрационно, което да всъщност да излезнем от схемата на агресивните егрегори, защото има такива агресивни егрегори, които искат да ти вземат абсолютно всичко, което имаш. Ти имаш малко, те и влизат и казват, дай ни всичкото, което имаш, ние ще ти дадем енергия. И това е смисъл. Ти не можеш да излезнеш от егрегора на работата, която не ти харесва, само защото по някакъв начин, тръгвайки да напускаш, те ти увеличават заплатата. Искат да те задържат, искат да се възползват от твоето време и пространство, което им даваш, за да може да те държат. Нали? Така че, помислете винаги, когато влизате в дадена система, тя малко по малко се затяга, обръча се затяга малко по малко, как може да излезнем от дадена система или дадена егрегор. В бизнес плана на големите играчи, на тези, които са овладели егрегора на парите и там плуват спокойно, те са се научили в това нещо да играят, има един термин, който е да напишеш план как да излезнеш от бизнеса.
Тоест, правиш бизнес и преди да си влязал в бизнеса, преди да си структурирал бизнеса, ти всъщност правиш план как да излезеш от бизнеса. Какво означава това? Това означава, че правиш дадена компания, дадена корпорация с твоите умения. Впоследствие ти оставяш компанията да се развива от хората, които си наел, защото ти не искаш да си роб на бизнеса си, защото тогава нямаш бизнес. Когато участваш активно в бизнеса, ти си роб на бизнеса и това означава, че нямаш бизнеса, бизнеса и на теб. Ето ти схемата, в която ти да създадеш егрегор, създаваш егрегор енергоинформационна система, която задейства група от хора, които да влязат в нея, да изкарват пари, защото това е добре за тях, за да може си хранат семействата. Създава се едно поле в мисловната дейност на всички хора. И тук тези, които са го създали, истинските играчи, пишат план как да излезнат от бизнес. До кога, какви пари да се инвестират, какво да се направи така, че те да излязат от бизнеса. Защото когато излязат от бизнеса, те не са зависими от бизнеса. Което означава, че те не са зависими от егрегора. Защо? Защото този егрегор, който са създали, реално погледнато взема и тяхната енергия и тяхното време. И тук големите играчи, реално погледнато, и излизат от бизнеса. И това се нарича при тях чист актив, т.е. доход, който е вече да се нарича да притежаваш бизнес. Т.е. да имаш бизнес. Да имаш бизнес означава той да ти носи приходи. Т.е. да имаш активи. А не означава ти да си роб на него и бизнесът и на теб. Както четвъртъците, които правиме, са кратки, с вибрационно изречение, с медитативна част, която е за... днес ще направим за освобождаването от тези егрегори. А пък в неделя тези от вас, които искат, аз пускам ето, пуснах го, пуснах линка и описание за това как могат да се запишат за платената част, в която ще работим в дълбочина. Там реално погледнато ще направим следното нещо. Там ще работим с нашите чувства. Ще работим с нашите чувства, защото възпитанието на чувствата е изключително важно. Пак ще има естествено вибрационни редове, медитативна част, защото винаги съм казвал, че духовната и материалната част трябва да работят заедно, за да можеш ти да се осъзнаеш. Най-голямата работа на нашия житейски път е всъщност осъзнаването. Мисията в живота ни, реално погледнато, е вървене по пътя с осъзнаване, а не с крайна цел. Защото крайната цел, реално погледнато, реже от енергията на това да разбереме същността тук и сега. Тоест не разбираме талантите си, в които се намираме, защо ние имаме само една цел, която е преследваме. Да, работи, но ти влизаш в егрегор, който не е многопластов и ти се справяш с една задача. Най-голямата задача, пак казвам, в живота и миналия път го също говоря, непрекъснато в лайфове, затова е да разбереме божествените енергии, т.е. най-голямата енергоинформационна система, най-големия егрегор. Не харесвам думата егрегор, защото тя означава наблюдател, наблюдаване. Харесвам повече енергоинформационна система, която звучи на български много по-разбираем. Точно затова работим и с енергийни изречения, които да ни вадат от такива енергоинформационни системи. Така че за тези от вас, които искат в дълбочина, в неделята ще работим от 4 до 6 часа, ще работим и с възпитание, така да се каже, на чувствата, ще разбереме повече за емоциите, защото, набързичко казвам, емоциите са нещо, което е краткосрочно. Обаче чувствата, които се пораждат от тези емоции, са нещото, което е в дълбочина, работи в дълъг период от време. Обаче те пък се пораждат от емоциите. Така че, ако ние възпитаваме нашите емоции, това означава, че ние ще получим чувства, които
автоматично ще влезнат и ще се обработват в нашия ум, даже когато спиме, защото ние сме биологични роботи и компютри. Тази информация, която постъпва в ума от нашите чувства, минавайки през дишането, разбира се, това е принципа, за да могат да влезнат в менталното тяло. Йога, аз ви давам примери и упражнения с йога, разбира се, но всяко нещо, медитативните са точно такива, всяко нещо, което се прави с дишане, ти от физическото тяло минаваш в менталното тяло, в менталното пространство. И ние това ще направим неделята. Ще правим точно това преминаване на и възпитаване на чувствата, за да може те да влезнат в дълбочина, в от ума, в разума, защото разума отдели и сепарира папките и ги напълва с нашите знания. Нашите знания и умения, които са в тази пирамида, която ви споменах с плюса преди, плюс и минуса. Обаче е хубаво да ги направим вдъхновяващи и да разберем кои са ограничаващите, които ни спират по пътя, както Яни питаше на въпроса, които ни блокират да може да постигнем и да разберем коя е нашата мисия. Тогава остава само да разберем коя е ролята ни в живота, т.е. защо непрекъснато имаме проблеми, защото много често ние влизаме в различни роли, които не са подходящи за ситуацията, за дейността, в която работим. Ще разглеждаме гняв, ще разглеждаме радост, мисленето, опасенията, тъгата, страха. Това са петте основни емоционални състояния, емоции, които изпитваме по китайската традиционна медицина, за да може да разберем повече за това, за самите чувства. Смяташ ли, че човек може да открие своята мисия, когато трансформира страданието, през което е преминал и силно усеща да предава опита си на другите, които имат сходни проблеми, така че да им служи и помага по-леко да преминават през предизвикателството. Ако мисията в живота ти е да помагаш на другите, която между другото е мисия на всеки един от нас, защото ние забравяме за това да помагаме на другите, защото ние сме свързани. Забравяме, защото попадаме в тези егрегори, за които ви разправям. Тези много силни системи, които децата ни влизат в тях. Те се раждат децата и влизат в егрегорите на големите. И щът не щът, те са манипулирани и деформирани от големите структури и егрегорите на възрастните. Те затова, може би и стечени, знаете, индигови деца, кристални деца, едните са бунтари, трябва да разрушат нашия свят, който е стария, който сме направили. След това да дойдат кристалните деца, за да може да направят света, да го изградят и да почнат наново да се случват. Нещата в нашия живот по един по-хубав начин, по един по-балансиран, хармоничен начин, така че ако питаш за страданието, да, питаш за страданието, дали мога да, когато трансформира страданието през което е премирано, силно усеща да предава опита си на другите. Минавайки през различни егрегори, те са нашите училища, нашите уроци, с които ние да се справим. Аз винаги казвам за схемата за нехаресването. Попадайки в родители, в семейство, ние го избираме това нещо, за да може да отработим нещо, което сме правили назад във времето. И човек с това страдание, което е, през което е преминал, преминавайки през тази своя опитност, може да наистина да изключително много да трансформира, но трансформацията е когато срещнеш срещу положния пол, защото ти притежаваш част от срещу положния пол в себе си. И много често душите избират да имат договори с родители
и с партньори, които имат срещуположни проекции като огледала, за да могат да си помогнат един на друг. Сега ще ви покажа още нещо, още едно интересно нещо. Набързичко пак. Ето тези триъгълници, които виждате, ги познавате. Всъщност това е мъжът. Триъгълника на жената е насочен надолу. Този триъгълник, втория, всъщност, който виждате, този триъгълник, е женския, който е насочен на... Всъщност е мъжкия... Пардон. Женския, който е насочен надолу, с триъгълник, който е мъжката част на жената, насочена нагоре. Т.е. в баланса жената изглежда по този начин. Мъжът в баланса изглежда по този начин, който е долу. Т.е. триъгълника му е насочен нагоре, а балансиращия триъгълник, който е женската енергия в него, е насочена надолу. Това е варианта, в който мъжът е с мъжка енергия и небалансирана женска в него, а това е жената, която е с небалансирана мъжка енергия в нея, когато тази, да я кажем, второстепенна енергия, която в баланса трябва да е мъжка, е насочена по същия начин, както е с нея, което означава жена в много силна женска енергия, мъж в много силна мъжка енергия. Ето го балансираната жена и балансирания мъж. Какво се случва, когато се съберат? Нали, ние го познаваме това като символ, звездата на Давид, обаче всъщност това означава мъжът и жената в партньорство, събрани в разбиране на и хармония на връзката, за да може да се случи. Ето това нещо, балансиране на двата триъгълника, на мъжката и на женската част. Когато се съберат в този вариант, представете си, това е жена с балансирана мъжка енергия, с мъж, който второто триъгълниче го няма, с силна мъжка енергия, да кажем, съвпада с мъжката енергия на жената, това означава, че поколението, което ще се появи, или силата, която ще дадат при подходяща енергия в тази двойка, е много силна мъжка енергия. Затова е хубаво принципа на противоположностите да се разбират един към друг и да разбираме повече за мъжката и за женската енергия, която срещаме в партньора. Защото когато срещаме противоположна енергия, ние да разбираме, че всъщност ние сме привлекли това, защото всъщност се отразяваме в него. Противоположностите е ключът към намиране на знанието, на отключването на травмите, за които пишеш. Малко по-дългичко отговорих на този въпрос, но мисля, че ме разбра. Яра пише: какво ще кажете за егрегора на страха, как да го премахнем. Егрегора на страха, нали разбирате, че той не е от вчера. Ние попадаме в него. Егрегора на страха си има място в нас. Органите, които отговарят за страха, са бъбреците. Много често хора, които имат да отработват егрегор на страха и това да нямат страхове в себе си, са хора, които са имали проблеми назад в миналото с бъбреците. И те се появяват на физическо ниво да отработят точно това нещо. Нарича се отработка с осъзнаване, а не с това да си помагаш с хапчета, да кажем, или с енергийни методи. Най-важно е първо човек да достигне до това, че има страх от нещо. Високите степени са клаустрофобията, нали? Тъмно от всякакви страхове. Страха е енергия, която е свързана с това ние да не сме свързани с божествените енергии. Тоест връзката ни, това, което ви говорих за ума, за разума, за папките, които събираме като информация за нашите
знания, приложени на практика. Една единствена папка, друг път съм го казвал, се събира от всички тези наши знания и умения и се събира, си представете, в една единствена папка, която се нарича Его. Егото е ключът към пускането към божествените енергии, към това да открием душата си или към това да спреме. Тоест, нашата вяра, която имаме вътре в нас. Ако нямаме вяра и егото ни на база цялата система, която се намираме от ограничаващи вярвания в всички егрегори, през които сме минали, ако не ни позволи да се свържаме с божествените енергии, тогава ще се появят не само страх, ще се появат тъга, обида и най-вече гордост. Гордостта е нещото, което обединява абсолютно всички така емоционални състояния на човек. Но това нещо е хубаво да се работи, като се възпитават чувствата, за да може ние да знаеме повече за емоциите, които са краткосрочни и изпитваме веднага, за да може да прераснат в чувства и да изградат нашата система, нашата стабилност. Набързичко така го обясних. В неделя, разбира се, повече. Така ни пише, имам предвид. Например, Нарков замислен човек намира сили и начин да се освободи и се поражда силно чувство да помага на другите хора как да се справят с този проблем. Смяташ ли, че този принцип може да отведе човек да открие своята мисия през личния опит? Благодаря. О, да! Хубав пример даваш за това. Аз познавам такива хора, които от силна зависимост са създали много силни компании, но в моменти, които помагат на хората, обаче пък ги виждам в един друг егрегор, който се е насочен само към парите. Най-хубавото и най-интересното е, като ги наблюдавам тези хора, че след това следващата им стъпка е да почнат да разбират, че на този свят не всичко е пари, започват да се осъзнават и да откриват духовността. И да почнат да събират всичките неща в едно. Това наблюдение, наистина, примерът е много хубав, може да те отведе до своята истинска мисия. Обаче, за да направиш мисията в живота ти е хубаво да разбереш за тези триъгълници и за ролята и да знаеш как да влизаш от роля в роля. Егрегорите се сменят и ти, ако можеш да напишеш план за това как да излезеш от егрегора, това означава, че ти можеш лесно да минаваш от мисия в мисия. Това означава, че егрегора не те държи. Той не те държи до такава степен, че да изисква твоето време. Ти ръководиш нещата, колко време да седиш в егрегора. Това означава, че разумът ти е на високо ниво, за да може да скачаш от едно място на друго. Това те прави духовно богат човек, за да можеш да промениш и себе си. Имам два въпроса извън темата, как да преодолеем стрес и как да премахнем отрицателна енергия. Бързичко ще отговоря, защото темата не е такава, имаме видеа и за това нещо. Стрес означава, че сме прекалено податливи на егрегор, на градския егрегор. Тоест, имаме прекалено много мисли в нашата глава. Най-добрите упражнения са отпускане на тялото. Ние днес ще направим едно такова изпиране на мисловната дейност. Тоест, ние не можем да спреме напълно. Знам, че при дамите е изключително трудно това нещо. Защото всичко е свързано с всичко. При мъжете повече се така доближават до тези методики. Не случайно триъгълника е насочен нагоре при мъжете, а триъгълника на жената е насочен надолу, защото силата на жената е в заземяването. Затова и планетата Земя е с женска енергия. Истината е, че трябва да се освободим от прекалено много мисли. Направи този опит, спри да мислиш, знам, че с едно изречение не става, това си е методика.
успокояване на тялото, премахването на отрицателната енергия е ни от най-важните такива методи, които могат да ти помогнат. Първият метод е осъзнаване. Ти ако го осъзнаеш, приключваш с тези неща. След това хапчетата, реално погледнато, които можеш да взимаш енергийните на това, в тази база, в това, на това място е енергийни практики като йога, като рейки, като радиестезията също, когато, с която работа, помагат изключително много за премахване на такива отрицателни енергии. Има много методики, има тета хилинг, има, ако искаш един масаж, по принцип на физическо ниво, е изключително добър за релакс. Всичките релаксиращи системи и програми, източни, западни, влияят много благоприятно. Обаче те са, не забравяй, те са помощни средства, защото осъзнаването трябва да дойде вътре от теб. Осъзнаването означава да спреш мисловния процес. Осъзнаването означава да спреш да искаш да контролираш нещата в света, в който живееш. Когато спреме да контролираме, тогава ние вече се свързваме с божествените енергии, тогава получаваме енергия. Тази енергия ни дава достатъчно, за да може ние да успокоиме телата си, за да може да искаме повече и повече, за да достигнем до още по-големи нива и божествени енергии. Така дигаме и нашето еволюционно развитие. За тези от вас, които искат да работят, имаме ново вибрационно изречение на чист български език. Това е от тези от вас, които не знаят за какво става въпрос. Това е като от изтока мантрите. Всъщност, на чист български език, повтаряйки си това изречение, в случая аз съм го замерил, че трябва да го повторите 7 пъти, вие ще излезнете от егрегора, от зависимости на егрегори, които ще ви пуснат. Това е като софтуер. Ще видите колко интересно и бързо работи. Още утре ще получите доказателство за това нещо. Разбира се, тези от вас, които го направят осъзнато, нали, с това мисълта да е вътре в тялото, а не навън. Минали път, когато направих тези практики, в същия ден, на следващия ден, получих 3 предложения да вляза в нови 3 егрегора. Представете ли си за какво става въпрос? Много силно. Естествено, не влязох. Но егрегора, пак ви казвам, ще направи всичко възможно, за да ви задържи, за да може да ви вземе времето и енергия. Така че, отпуснете се, насочете вниманието навътре към вашето тяло, тези от вас, разбира се, които искат да го направят. Затворете си очите и се концентрирайте в дишането. Дишайте в ноздрите, усетете как влиза студения въздух и как излиза топлия въздух. Дишайте и издишвайте релакс. При вдишването дишайте енергия, при издишването издишайте цялото напрежение от вашето тяло. А сега повтаряйте на ум. 7 пъти си пребройте, спазете го от това. Изречението е: отлепвам се от ограничаващи егрегори, които ме увреждат. Отлепвам се от ограничаващи егрегори, които ме увреждат. Още 5 пъти си го повторете. Добре, оставете тази практика, сега продължете да сте с затворени очи.
и създайте около вас един балон от безусловна любов, от енергия, от светлина. И вижте как през нея към вас може да минат само добрите за вас енергии. Направете този балон, тази защита, я направете твърда. За да може сътресенията, които са от света, да не влияят толкова силно върху вас. Усетете силата, усетете увереността в това, което правите, усетете вашето поле. А сега усетете как тялото ви се изпълва с чиста енергия, безусловна любов. И започва да сияе. Може да са в различни цветове. Получавайки тази светлина, ние също сме отворени към добрите постъпки, към окружаващата ни среда. Благодарете на себе си, на тялото, на божествените енергии, които ми помогнаха за да създадат този енергиен балон около вас и да изчистите зависимостта от всички егрегори, които ви увреждат. А сега вижте всички егрегори, с които сте свързани, които ви влияят благотворно. Може да ги видите като енергийни топки, може да видите връзките между тях. Отсветете ги, вижте ги в цвет на светлина, вижте връзката между тях и вас. Благодарете им и усетете силата, която ви дават и това, че ставате по-добри същества, по-достойни, по-любящи, по-радостни, изпълнявайки мисията в живота си. А сега е време да се върнете в центъра на главата си, в епифизата и да усетите физическото тяло. Раздвижете пръстите на ръцете, на краката. Почувствайте се свободни, спокойни, балансирани и уравновесени. Може да отворите бавно очи и да споделите какво преживяване сте усетили. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Магическо преживяване. Благодаря от сърце. Ани пише така. Благодаря ти, Ани. Вяра, също усетих много приятно отпускане на цялото тяло и топлина. Благодаря. И аз благодаря. Теодора пише. Божествено, това е думата за твоите медитативни практики. Благодаря. Аз си благодаря. Който я прави, се свързва с енергията и я получава. Моята задача е да създам полето, за да може медитацията да протече.
От вас се иска просто да се усетите, да се оставите на процес, без да имате мисли. Но тези от вас, които не се е получило, не се притесняйте. Просто следващия път, защото имаме прекалено много мисли в главата. Това нещо създава вибрации, в което запушва енергията и не може да премине. Това, че не ги виждаме нещата, не означава, че не се случват. Така че практика, практика, практика. Ани, пиши всеки четвъртък, ми даваш много, много безценни знания и практики. Много благодаря. Благодаря ти, Ани, за предложението. Темата наистина беше много така. Получих вдъхновение от това, което каза, за да мога да направим тази тема. Пишете, бъдете активни. Така може да излезнете от егрегора. Когато давате стойност на хората, вие получавате енергия. Когато имате енергия, лесно може да платите всеки егрегор. Разбирате ли? Просто избирате егрегора, преди да влезнете в него. Затваряте си очите, виждате дали можете да влезнете. Ако имате болка по тялото, значи има проблем. Има триене, имаме проблем с вибрациите. Тоест трудно бихте могли да го платите. Това нещо или цената, която иска в последствие егрегора, ще е изключително много. Затова предварително давайте, за да може да, после да получите енергия, за да може да плащате различни обучения на различни системи и егрегори. Когато го направите в нематериалния свят на енергийно ниво, тогава ще дойде и на физическо ниво благата, които да може на физическо ниво наистина да дадете като възнаграждение. То ще идва към вас, за да може да имате. И тогава ще разберете как ще имате точно толкова, колкото ви трябва, за да може да участвате в дадена енергоинформационна система. Супер яка играта. Просто трябва да осъзнаем. Благодаря ви от сърце. Лека вечер от Дора. Благодаря. Мони пише. Благодаря. При мен имаше светлина, зелен, лав и жълт цвят. И ми се даде, че моята мисия е да разпръсквам светлина. Браво, благодаря ти. Усетихме на тази светлина. Мони, благодаря ти. Силвия, уникално. Благодаря ти за споделянето. Приятна вечер, Ани. Приятна вечер на всички приятели. Лека и спокойна. Благодаря. Приятели, още веднъж благодаря. Другия четвъртък. Повече. До нови срещи. Чао.